Кой е кръв след победата на Беронът септември, господин Кирил, първо мнението ви за матча, чуем? Еми, както ми се очакваше, труден двубой. Много беше важно след негативния двубой, който имахме преди няколко дни, отбора да отреагира. Радващо е, че видя се ясно, че той отреагира и нямаше нищо общо с това, което беше в предния двубой. В тази група, виждате, че силите са изравнени и ще бъде трудно до края. Въпросът е сега да се настроим по най-добрия начин за предстоящия двубой с Ботев Враца. Чисто психологически ли отбора успя да се възстанови, да го кажем така, и показа съвсем друго лице? Еми, имаше го и психологическия момент. Хубавото е, че отреагираха в положителна насока. Имаше леко притеснение в началото на матча, което е нормално. Но особено след отбелязването на първия гол, състезателите се поуспокоиха и вече изглежда се по още по-добър начин. Тези три точки успокояват ли ни вас и отбора или? Не, няма как да ни успокоят. Групата е изключително равностойна, ще е трудно до последния момент. Затова, че сега въпросът е да отпочинат два дни състезателите и започнем подготовка за следващия важен двубой. Благодаря.